Здравей! Вие гледате света ти и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес в фокуса ни е Индия, където сложният и продължителен процес на парламентарните избори върви към своя край. Кой ще управлява и какво ще донесе на света? Коментар очаквайте след минути. Сигурността, отбраната и подкрепата за Украина са основни теми на сесията на Парламентарната асамблея на НАТО в София. Генералният секретар Йенс Столтенбърг каза, че основната цел на Алианса не е да се бори срещу войната, а да предотвратява войни. С още новини от форума включваме сега Милена Кирова. Близо 400 парламентаристи от 32 държави членки на НАТО и от още 25 страни партньори на Алианса се събраха в София за парламентарната асамблея на НАТО. Като домакин на събитието е Народното събрание на България. Разбира се, във фокуса на разговорите беше сигурността, отбраната, средствата, които се отделят за отбрана в рамките на Алианса и разбира се, войната в Украина и помощта, която НАТО оказва на страната. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг заяви, че помощта за Украина през последните няколко месеца се забавя. Той посочи още нещо, че няма да бъдат изпращани мисии на територията на Украина за обучение, че обученията се извършват извън територията на Украина. Посочи една положителна тенденция, свързана с средствата, които се отделят за отбрана. Ако през 2014 година едва три страни са отделяли по 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана, то сега броят им е нараснал до 19%. Служебният министър-председател Димитър Главчев, който също участва в сесията на парламентарната асамблея на НАТО, посочи, че членството на България в НАТО е изключително важно. То е било не просто цивилизационен избор, а е дало възможност и за извършване на редица реформи в България. Повече от разговорите тук вижте в репортажа. Генералният секретар на НАТО изтъкна, че Алиансът предостави безпрецедентна подкрепа за Украина, но отбеляза, че през последните месеци има забавяне на помощта. 99% от помощта е предоставена от НАТО и това даде възможност на украинците да освободят половината от територията, която Русия окупира. Проблемът е, че през последните месеци не предоставихме на Украина това, което обещаха. Съединените щати 6 месеца се договарят, Европейския съюз не са предоставили необходимите количества. Април министрите от отбраната на НАТО се срещаха с Зеленски, той каза за необходимите оръжия. Съюзниците не предоставиха обещаното. 60 милиарда е забавената помощ за Украина. Затова според Столтенберг е необходим по-дългосрочен план за помощ. Той посочи и, че Русия и Китай все повече се съюзяват. Китай предоставя 90% от микроекономиката, която Русия получава. Без тази помощ от страна на Китай, Русия не би могла да води войната срещу Украина по същия начин. Други доставчик е Иран с доставката на дронове. Столтенберг отговори и на притесненията, ще се изпращат ли мисии за обучение на територията на Украина. За обучението в самата Украина. Нямаме планове да започнем обучение в самата Украина. Ученията се правят извън Украина. Ще работим за предоставяне на оръжие и муниции. И президентът на парламентарната асамблея на НАТО смята, че трябва да се ускори подкрепата за Украина. Трябва да ускорим подкрепата за Украина не след 2 години, не след 2 седмици, а сега. Трябва да сме сигурни, че въздушното пространство на Украина е защитено. Русия не работи сама. Нейните приятели-диктатори организират ежедневно кампании с цел разединение. Служебният премиер Димитър Главчев изтъкна, че България остава твърдо ангажирана да подкрепя Украина, колкото е необходимо, и припомни, че страната ни предостави военна и хуманитарна помощ. Членството на България в НАТО предложи на българските граждани най-солидните гаранции за сигурност. То беше цивилизационен избор. Послужи за вдъхновение и мотивация на няколко поколения българи. Бе мощен стимул за осъществяването на важни реформи и утвърждаването на демократичните ценности и допринесе за развитието на мира и просперитета в държавата. Драстично влошената среда на сигурност след началото на руската военна агресия срещу Украина
доказа, че нашите най-базови права и свободи могат да бъдат поставени под въпрос. И дори по-лошо, поставени под сериозна заплаха. НАТО остава неизменен гарант на нашата сигурност и просперитет. В лицето на руската агресия срещу Украина, ние трябва да останем обединени и силно ангажирани с подкрепата ни за Украина, както и да инвестираме много повече в възпиращи и отбранителни способности. Главчев изрази очакване да се обърне внимание на Западните Балкани и постави въпроса за заплахите, които дезинформацията поражда. Вижте сега и другите водещи новини от деня накратко. Събра ги Дженан Дорал. Най-малко 45 души загинаха, а десетки са ранени при израелско нападение срещу бежански център в района на Рафа. Съобщава се, че сред убитите има множество деца. Според Тел-Авив, мишена на ударите са били цели на Хамас, включително двама командири от палестинската групировка. От агенцията на ООН за палестинските бежанци, която ръководи поразения лагер, заявиха, че свидетелствата за ситуацията в Рафа са ужасяващи. По-рано Хамас изстреля 8 ракети от Рафа към Тел-Авив за първи път от 4 месеца насам. От 7 май Израел засили военната си дейност в района на южния град в Газа, въпреки острите критики на Запада. В петък Международния наказателен съд взе решение, с което нареди на Израел да преустанови операциите си в Рафа. Френският президент Емануел Макрон изрази възмущението си от израелските удари от тази нощ и призова за незабавно прекратяване на огъня. Първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел призова Тел-Авив да уважи решението на Международния наказателен съд. Решенията на Международния наказателен съд са в основата на правовия ни ред. Ето защо трябва не просто да ги уважаваме, но и да ги изпълняваме. За съжаление, в изминалите часове виждаме, че израелската армия продължава военните действия, които беше призована да преустанови. Хамас също изстреляха ракети срещу Израел и всъщност и двете страни в конфликта не спазват решението на съда. Украинският президент Володимир Зеленски пристигна на първото си официално посещение в Испания. Визитата беше отложена със седмица заради интензивните руски удари в района на Харков. Украинският лидер беше посрещнат от испанския премиер Педро Санчес, с когото ще подпишат споразумение за двустранно сътрудничество. По-късно днес Зеленски ще бъде прият и от крал Фелипе VI. Президента на Литва Гитанас Науседа беше преизбран след убедителна победа на втория тур на изборите. Опонентката му Ингрида Шимоните призна поражението си и заяви, че поздравява новоизбрания президент. През 2019 двамата отново се изправиха един срещу друг в битката за президентския пост. Науседа е бивш дясноцентристски банкер, който се утвърди като проевропейски политик и ревностен защитник на Украина по време на първия си мандат. Получавам възможност да продължа работата, която започнах преди 5 години. Основните ми принципи и водещи приоритети са подкрепата за Украина, укрепване на сигурността в Литва, активна външна политика и участие в различни формати в рамките на Европейския съюз. Литва е член на НАТО и Европейския съюз. Населението е 2 милиона и 800 хиляди души и се опасява, че ще бъде следващата цел на Русия, ако тя спечели войната срещу Украина. Науседа е яростен критик на Кремъл. Поглед сега към Индия. Ще продължат ли Нарендра Моди и неговата хиндуистка национална партия да управляват? Отговорът предстои скоро след последната седма фаза на парламентарните избори тази събота. Право на глас имат близо 970 милиона души, над една десета от населението на земята. Това са и най-продължителните избори – 44 дни. Рекордна избирателна активност има между 79 и 55% в различните щати на Индия. По темата ще разговаряме сега с професор Веселин Поповски, декан на юридическия факултет на университета Джиндал, едно от най-уважаваните частни учебни заведения в Индия. Изборите в Индия се следят изключително внимателно от всички световни медии. Кажете, защо са важните и какви са големите обществени проблеми в най-голямата световна демокрация? Ами може би точно защото са в най-голямата световна демокрация ще гласуват и вече са гласували около 970 милиона
Значи всеки 5 години са изборите в Индия и вече стигнаха до такъв електорат. Значи следващите след 5 години ще надминат 1 милиард гласуващи. Парламентът е съставен от 550 души, което означава, че в света може би най-силно овластените депутати са индийските. Ако го сравним, примерно, Бундестага с 735, но с по-малко население, палатата на общините са 650, също с по-малко население. В Индия избират, значи 1 милиард, да кажем грубо, избира 550 души. И това става на 5 години, като борбата е между две коалиции, като премиера, нали, Нарендра Моди, най-вероятно ще остане за трети мандат, още 5 години, което общо ще стане 15. Между другото, най-дълго управлявалия премиер ще е той, ако спечели. Те ще бъдат обявени на 4 юни и такива са очакванията. Казвате, че премиерът Моди вероятно ще остане на власт. Каква опозиция стои срещу него? Доколко е обединена тя? Очаква се опозицията, нали, партията на Конгреса, която дълго време управляваше и загуби изборите преди 10 години, преди 2014. След това се повтори също слабо представене пред 2019 година. Е по-обединена, някакси по-солидна вече, ще спечели повече, да кажем, депутати в парламента, но все още тежат върху плещите и някои негативи от миналото. Например, това, че се вижда като малко елитарна партия, която не представлява много интерес към обикновения избирател. Държи се малко ирогантно, исторически говоря, нали, не в последните години, но тя вече е доста по-обединена и общо взето се опитва да застане като сериозно предизвикателство към сегашното правителство на премиера. А всъщност има и за какво да го критикува, защото нали, партията, която управляваше до сега, е доста популистка, доста националистка. Интересното е, че националистите в Индия са в управляващата партия, което е малко различно от други държави. И затова тя е толкова силна. Използва различни похвати. Например, един от, това, от тях е това, че тя хем на власт, пък хем се държи като малко срещу истаблишмента. Опитва се да говори за това, че Индия дълго време управлявала неправилно, нали, а сега те вече идвайки на власт, искат да сложат малки обикновения човек в средата на всичко, той да бъде важен, а не елитите. И по този начин мисля, че се води основно борбата между двете коалиции. Те и двете са коалиции, като управляващата през последните избори стигна 35% и сега може би някъде също малко повече, вероятно 38-39% са предвижданията. А пък опозицията, която беше паднала до 27% на миналите избори и дори на 21% на по-предишните, се очаква също да подобри резултата си тази година. Интересно е също да ни кажете опозицията с какви послания излиза към населението в противовес на, така, на тази картина за управляващите, която току-що обрисувахте. Да, значи опозицията е малко в, как да кажа, по-вляво. Тя е по-социално настроена и всъщност тя затова загуби, защото премиерът Моди дойде с едни такива силни послания за индивида, за конкурентоспособността, за пазарното стопанство, докато коалицията е малко по-обещаваща пенсии, социално равенство и така нататък. Но пък икономиката работи доста добре в последните 10 години, т.е. премиерът Нарендра Моди може да се чувства силен от гледна точка на това, че икономическите показатели на Индия, една развиваща се страна,
са доста добри, макар че, значи критиката идва от това, че те трябва да са още по-добри. Не е достатъчно да има примерно 2-3% ръст, трябва да бъде 8-9, за да се достигат други, нали, развиващи се страни, като Китай, като Индонезия, Бразилия и така нататък. Очакванията са по-големи. И вече другата голяма критика е точно, както казах, тези антимюсулмански политики, и те вече са политики, т.е. промениха законите. Кашмир, който имаше специален статут на щат, вече не е такъв. Т.е. той стана като един обикновен, като другите щати. А според, нали, исторически споразумението от 1948 година при разделението на Индия и Пакистан, Кашмир трябва да получи специален статут. Това е в резолюции на ООН и така нататък. Тоест, ето, имаше и промени в законите за регистрацията на гражданите, което също беше насочено срещу мюсулманите. Те са огромна маса. Мюсулманите в Индия са 300 милиона души. Интересно е да ни кажете доколко това малцинство, което всъщност наброява толкова много хора, доколко то реално участва в политическия процес. Прочетох авторски текст в New York Times, в който автора, индийски мюсулманин, така много високо поставен в йерархията в Индия, казва, че всъщност се страхува открито да показва своята религия. Има често арести на мюсулмански лидери, обвинения в тероризъм. Да, подобни похвати и другаде, където има малцинство, особено също и мюсулманско. И тук е така в Индия. Значи, силно притеснение е и това, че има погроми с жертви, с пребити хора, където властта, значи управляващите там, регионалните губернатори или министри, не осъждат всичко това, завеждат някакви дела в съдилищата, но официално правителството и властта мълчи. И то мълчането в такъв случай е нещо като поощрение на такива погроми и за бъдеще. И това е доста притеснително. Аз бих го дори сравнил нещо като с възродителния процес в България преди 35 години. До такава степен е притеснението голямо сред, както казах, голямото мюсулманско население в Индия. Нещо, което не беше така преди 10 години. Наистина притеснително, защото и това е някакси в разрез с всичките традиции, дори на хиндуизма. Значи хиндуизма е много толерантна религия. Всеки може да се обяви за хинду, да отиде в един храм, няма никакви такива предварителни очаквания. Тоест една исторически много толерантна и отворена религия към различията, към диверсификацията и така нататък, се превръща в нещо, което те наричат хиндутва, което е, нали, също силен план, в негативен план силен за правителството, да каже, че това е една нация, един език, една религия, един народ. Нищо общо с истината, защото, нали, Индия е много разнообразна, създавана от различни религии през много столетия, с различни езици. Нали, тук има над 50 езика само в Индия. Това е една държава, която е известна с различията си. В момента при това правителство идеята е да се превърне като една унитарна, единствена и само хиндуистка държава. И накрая да ви попитам накратко, очевидно ще има трети мандат на премиера Моди. Какво да очакваме от него в международен план по време на този мандат? И аз би казал, че това също е притеснително, защото от една страна Индия се обявява за независима, неутрална. Тя не поема, примерно, позиция в защита на Украина, което е доста
притеснително, измислят различни аргументи, които са слаби аргументи. Например, това, че Съветския съюз бил исторически приятел на един, то Украина е също част от Съветския съюз. Няма значение. Нали? Това или пък, че те е трябвало да бъдат водача в света на някакви постколониални неоимпериалистически тенденции на Запада. И, нали, такова говорене, което е устаряло, което няма нищо общо с истината. Много често аз питам, добре, какви са ценностите на глобалния юг и какво са по-различни от тези на Запада. И те не могат да отговорят, защото няма разлика в ценностите. Не ценностите на правата на човека, на върховенството на закона, на демокрацията и така нататък са общи. Те са за всички. Те не са само на Запад и на Изток и на Север. Те са и на Юг. Външната политика на Индия, големият проблем е, че Индия продължава търговия с Русия и даже увеличи доста последните две години. Всъщност е един основният импортьор на стоки от Русия, и то не само на петрол и газ, но също и на оръжие и на много други руди, минерали и така нататък. Русия много разчита на Индия като експорт и това и дава естествено повече средства, за да продължава войната в Украина. Така че от една страна Индия твърди, че ще става глобален лидер, но с тази позиция в Украина, нали, те много се гордееха с това, че били върнали индийските студенти от Украина и се гордееха две години с това колко са велики, че са си прибрали 3000 студенти от Украина. Но когато ги попитам, например, какво направихте да се върнат тия студенти, да си довършат образованието. Говорят за мир, но мир такъв абстрактен. И какво са направили за този мир? Има ли някаква... Те не са поканили Зеленски още в Делхи, единствената държава, където украинският президент не е бил на посещение, не му е дадена трибуна. Професор Поповски, благодаря ви много за този интересен коментар и със сигурност това е разговор с продължение. Надяваме се да ни гостувате пак. Казвам ви довиждане с слънчево настроение от Париж. Прочутият булевард Шанзелизе се превърна в място за пикник. Близо 4000 души, избрани чрез жреби, имаха възможност да опитат безплатно деликатеси, приготвени от топ готвачите на френската столица. Гигантска покривка с дължина 216 метра покриваше булеварда от Триумфалната арка до следващото голямо кръстовище. До откриването на Олимпиадата в Париж остават точно 2 месеца. На вас желая прекрасен следобед и гледайте БНТ. Довиждане!